доста хора. Аз съм Кристиан. Това е Вес клас. Веси, точно така. И той е моят канал. То вчера се постригах, да. Но е хубав. Да, липсваше ми, когато... Да, и на мен ми липсваше. И не можем да играм, защото бях при баща ми. Сега ще снимаме видео, но ако не сте разбрали, в Brawl Stars след един час, поне 50 минути би трябвало. Да, ще излезе новия Brawl Pass. Да. Ние сега ще играем на Minecraft или на... Кога играхме там? Зуба. Да. Сега искам да стигна 2000 да отворя един чест. И да. И дали ще ми се падне. Аз да стигна ще еста лига да... Да отворя един чест и да ми се падне нещо. Еми, не знам, на мен нищо не ми се беше паднало. Май, нищо. Не знам. Така, но ще го снимам това от друго приложение. Това е за сега само да ви предупреда. И да. Пау! Чао! Чао!